извършиха проверка за нерегламентираното изхвърляне на огромни камъни в реката на село Ръбърково от изкупните дейности при ремонта на мездра Люти дол. Днес на място оглед направиха представители на областно пътно управление, държавно горско стопанство, басейнова дирекция, околна среда и води, местните и общински власти. Институциите се отзоваха на подаден сигнал от жител на селото, че служители на строителната фирма в района на село Ръбърково изсипва скална маса в местната река. Общината и в частност кметството отговаряме само единствено за урбанизираната част на населеното място. Говорим за водните обекти. Извън регулацията вече на населеното място си отговаря държавата. Това е важно да се знае, че ние не можем да вземем отношение по казуса самостоятелно като община. Комисията обиколи трасето и установи, че има компрометиран участък. Но се пое ангажимент и се подписа протокол, в който задължават фирмата, която извършва строителните работи, след приключването на участъка да си вкарат техника и да изчистят коритото. Кметът изрази увереност, че всичко ще бъде отстранено от строителната фирма, а опасенията на жителите на Ръбърково са, че може да се повтори бедствието от лятото, когато заради проливните дъждове реката излезе от коритото си, заля част от селото и нанесе сериозни щети.